Това е поредният извършен проект от нас. Изграждане на дървен навес. Това е чорбаджиката. Кажете нещо за нашата бригада, за бригада Георгиеви. 100% доверие. Това са златни момчета, търпеливи, работливи, не се сърдат на забележки, имат си договор, спазват стриктно всичко, каквото кажем, и накрая стана нещо много красиво. Просто по-красиво от това не знам. Радвам се, направено че... здраво, изпипано, изобщо всичко е точно. Радвам се, че можехме да работим заедно и ни се доверихте. Аз също, Радостине, и те очаквам пак вкъщи за нов обект.